Gledal mi beže zemljodelec i se smeješe. Ама да ти кажа, аз понеже също съм от село. Да. И моя дядо същото казваш. Да. Ама и така е. И татко ми, понеже ние си гледахме земя, да. Там беше такава аграрна. Да. Едно време беше АПК, да. Взеха ни земята. Так. И направиха общо полета с разните неща, където могат там да се раждат. Да. И викам му, защото от сутрин до вечер нямаш почивка, нямаш личен живот. Да. Добре. Голим гроздва. Да. Те не късат. Това е това. Това е това. Нашето ти са лошо. Това решиха последно. О, тук. Пазе. Тук тия са такова да вардите, даже кажем, като дойда да не стане да стапа. Да. Даже я да изсвала да... Яли, пилипе, яли. Ага. Ама седем долу по обув, така. Да. Значи е водата, че е обув. Си... Я, Мария, Мария, качи се да видиш Банска, я сега тук ще видиш Банска. Банско, Банско ще ага. Види. Его там, Банско. Да, бе, торчето на глан. Ей, дека се в ние кучи там кафявото, дека е това, това е банско. Значи, во подножието на гората е вам тука. Да. А тука... Айде си заградил кај му е. А летно ай, време тука, е ладно... Да, ладно е тука. Ай, тая вода се спира и се пуска. Тя ще отгоре тече, тя ще тече постоянно. Се спира, вича, че иска да пусна на гората. Това да копаме от 2 км близо. Маркуч, там и тук чака. Ага. А на нас е вътре извира. А вас вие во там, къде ще трябва? Местото това. Ние, се това, в Маркуч. Не. Става черима от моя мъж. Водата ни е дало за пиене. Не ти? Не ти е родил Орел Мария, така да бери Орел Сима. На две таланите отгоре. А, да, ма, стояма ги. Хамо ги. Идам. За две минути. Спира колите за нарушение. Какво возиш? Ще ми карам слив. Значи това е най-класното реке. Да. Направо е приказа. Мария да те слика да ти дам ти да обращаш. Че кажуваш това на Мавро. Да, така е. Овде е местото измислено, за да се обмори, за почива човек. Да, да. Викам на Калестов, ако аз имам това нещо, аз не ме да седа в града, тук ще седа. Ама той не идва да почива, той идва да работи. Ама викате. Да, тежко. Кукуй. Сало Баня има там, само Баня. Баня, тук в града не има. Елешница.
Тук има много богат избор от минерални води. Так. И, а па по едната горе, там има хижа Яворов. Е, дека, се не се гледа толкова стъпала, има такива големи стъпала. 100 метра едната и вика, крали Марко е шетал така по нихе стъпалата и бил голем великан. И там има вече хижа, па там е Айдушката чешма. Яна Сандански са били там, Пейо Яворов е пишувал за... Дали ми завре водата? За Боцедалчеш там. Ден денувам пътища... Да. Питани, не? Да. Много бава. Нощно штум, пътища не знаем. Алва там от Карши е Банско? Не. Да, е, това е, там са хотели и разлог, Бетеловото. А, хотелите. Пирин Голф е там. Да. Хотели там има... мурите, там много македонци от Ана, мурите, внуката работеше там. Да. Ми вика, пълно е вика македонци. Так. Вика ми, уго там, че и посрещаш добро. А Банско е там. Седен не се гледа, той Тихомир знае да, горе, там, като горе. Се кажа. Е, там зад Табаирче, то се гледа. Да. То, иначе, да. Даже селото и нещо не е много ясно. Да, да. Ама убаво, мирно. Мирно, убав, ладно летно време, а меко зимата, не е толкова студено. Значи отме други път, като ереш, че отме горе Яврови полени, Хайдушката шма, дека са били Яна Сандански и комитите. Да, тогаш ще направим така. Така, хайде, повелете се на по едно кафе. И това иска се дорда да се чисти. Да, викахме тук да направим тази работа с битка, ама нема вода тук и затова решихме горе. Добре. Е, църквата, светаката ни, тук е първия нашата мала дека е Варош. Ага. Разлук е била тук. Mm-hmm. Други мали има писаната църква, там дъгата мала, други са били се нагоре, долу било езеро, дека се е град от Разлук. Така. И като е бегала водата, и първо тук Варош е слиза долу, Варош е първата населба практично. Първата населба и вече се е раздрастила. А иначе тук е била църквата, тук е имало било населба, а горе, по-нагоре има манастир, Свети Илия, било е манастир, Свети Илия и е разрушен. И тук се правени опити от Разлог да се възстанови, не дава да се издума изобщо. И... А иначе там е било си в много место за цялото, така да всекъде е било като и манастир, и камбана, всичко. Е, това може да сликаш там. Коя година? Мохомия е първото име на Разлог. Да. Значи. 304-та е църквата, първи базично има найдено. Да. Темел, сигурно. И Максимиан вече, кога е било. О, слежме да запалим по една свеж, ако искаш. Иди. Отворено е тука? Отворено? Да, тук винаги е отворено. А, добро. Накъдето и да тръгнеш, тук да спреш, да се разтовариш, да се помолиш на Бог и Той да те съпътствува, където и да си тръгнеш. А, хубаво. Да. Я една стоичка за... Да. Тя ще дека съм. Тя, нищо, тя... На телефон разговаря. Да, да, разговаря. Чакай, ще я изчакам аз. Да, не. А, има си ялет. Гледа дека е стара. Тебе повием. Слава ти, Господи Исусе Христе. Слава ти, Исусе. Слава ти, Господи Исусе Христе. Седиме да, докато изгоря свещите, да изгасме да не стане беля.
портала, как е направен, да се наведеш преди да влезеш. Да, така е. Да се поклониш на света на Исус. Исуса милостив. Тук едно време стоичка. Одехме на Лубина нагоре, правехме гарета таквия за прочки. Аха. Правеше в него огнева гарета и одме нагоре на Лубина. И тук ни влезна и зема. Ние остихме стотинчи тук, се нямаме да оставяме. И ние остихме, а по едни там други зема. И тия, що зема, Воло, тогава бехме с Воло още едно време. Влоят като и на дена горе да виж къде дигна, префади през него. И викам е за тавалот и викам бадате пари, да са... Да. Тие са за Бог тия пари, за Божи работи. И не е големо Тихомирово, ти е в много давно строено. Да, се гледа дека е стара, по начинът, едно корабна църква, како е викато. Да, корабнава и много е стара. 304-та година. Та по-стара и от Доборско там. А слънцето дека светло е гледаш. Да. И отванка малко, че постоиме на Слънце и седне, че се, че се вратме да изгасва свещите, да, да не стане. Да не се запар. Така, това е света Екатерина. Екатерина. А? Мъжки, да сме това? Че изгасме, Вальга, че поседиме малко на Слънце, не седим да не чекаме. Кой знае, ще... Е, и е, тук се случва. Че ще река, че не съм взял. Слава ти, Господе Исусе Христе, го повикуваме Твоето име. Твојата сила ни е потребна, Твојата љубов, Твојата милост. Дојди во нашите срца, им простуваме на сите, никого не осудуваме. Ја бараме Твојата воља во нашите животи, се покајуваме за секој грев што сме го направили свесно и несвесно. Благослови го овој филм и овие луѓе со Твојата љубов. Те сакаме, Господе Исусе Христе, го бараме Царството Божјо за се да ни се придаде. Слава ти, Исусе. Слава ти, Христосе. Ти благодариме, Исуса. Ти си цар. Ти си нашиот Господ и Спасител. Оставаме се во Твоите раце. Те молам и за овие луѓе во Разлог, во Кремен, во Ново Лески, што им даваш сила и љубов, да останат во љубовта, да им простиме на сите што ги негираат македонците. Ти отвори им ги срцата, ти си тој што судиш. Те сакаме, Господе Исусе Христе, Семокен Спасител наш, ти благодариме за се. На тебе се надеваме и денеска ја прославуваме Твојата победа, Господе Исусе Христе, над смртта и сатаната, над демоните, над болестите, над проклетствата, над се што не е Божио. Оставаме се во Твоите раце, ние знаеме дека ти си се Држител, се присутен, дека ја пролеа својата света крв за секого од нас. И ние на тебе се надеваме. Те сакаме, Исусе. Ти благодариме што правиш огнен штит околу нас за Твоја слава, што не дозволуваш да се сопнеме од камен, испраќаш ангели, што не спасуваш по патот. Ангелска војска да не штити, да не чува. И лав и змеј убиваме, и змија и отровница газиме во Твоје име, Господе Исусе Христе. Рахма сандала, Твојата света крв врз секого од нас, таа е топла, жива и црвена. Те сакаме, Исусе.
Слава ти, Исусе. Те молиме за бугарските, грчките, албанските, српските политичари, НАТО и Европска унија, да ја признаат Македонија, да се покајат, да живееме како христијани и пријатели. Ја предаваме Македонија во Твои раце. Господе Исусе Христе, Ти се грижиш за неа. Таа е Твоја земја, Ти си ни дал име. Ти не знаеш, Ти не познаваш, ние остануваме во Твојата сила, Исусе, македонци, во Твојата љубов. Македонец кој го повикува Твоето име, дојди во Македонија и помогни ни. Ја предаваме Македонија во Твои раце, дојди во нашите срца и помогни ни. Амин. Те сакаме, Исусе. Слава Ти, Господе Исусе Христе. Амин. Yeah.
Кошката околия, от Пиринска Македония. Не за тебе. Това, който не е бил, нали? Ще ми изпратиме добрата. Убай, да сте живи и здрави. Не дойдете с преспиване, с пребиване. Бог да бъде с вас навсякъде. Айде, да сте живи и здрави. Живи и здрави, се не го. Да дойдете и вие в Скопие да пеете. Това ще дойдем. Следващия път няма се измършва. А, така. Че спим, че спите тук, да пиме и да пиме. Димитрия, ако ще биде. Айде да се изпишкаме, да си ми жива. Може ке дойдам в октомври, ако даде Господ. И тогаш ке спиеме на вечер, ке пиеме, ке пиеме. И ке ме вози друг човек и тогаш ке можем. Да се радост и вежи и здраве. Така е, да. Да, и да си, и до зори, да пееме до зори. Дори ми дава Господ любов в сърцето. И не вас? Не, така е. Добре, ке живи.
Екам да не и друго ти имаш. Сключвайто се и. Вземахме се. Јас тук оставих то. Прашав го на копата да е дали има со тие што ги собират. Не, не, там ти ќе ти наберат. Е, как се сети? Ја дјемо со ти ќе се наберат. Ајде, сонце се Ако е да се живи, здрави и благословени. Ајде. Да ви испратим хубава песен. Хубаво. Да ви се семействата благословени. Всичките, Марија. Амин, Боже. Амин. Јара Кијава, како е гушна. До вечера, доматки има. Тихо се. Снимаш? Снимам. Колко оружай тука има. А, градина. Јабуќи. Е, видно. Зелено. Зелени јабуќи. Јабуќи. Па, Иван, не може ги прибере?